Какво си казва диджей сервичорката, когато случайно музиката спре? Защо си без гащи? Така свири без ръце. Им крада бакшишите! Да, разбирам, че има тероризъм в заведението. Просто улади се на полицията без много паника! И да, тази с червената чаша е с упоителното. Добре, ако собственика е умрял, просто ще го нарежем след като ни свърши смяната. Исках да кажа, всички ще се нарежем тази вечер. На здраве! Личи ли си под поличката? И го няма да разбере, че си на плейбек. И ти казвам, фугата как го върти! Кючека! Жена му надолу ми хвърли така свирка.